Кажете стоп на проблемите в ставите по природен начин с изцяло натуралната линия продукти Helix Оригинал с протеин от охлюви. Охлювите са единствените животни в света, които могат да изградят наново черупката си благодарение на алантоина, протеин, който регенерира и възстановява клетките. Затова Helix Оригинал създаде концентрирана формула в формата на капсула, която бързо подава алантоин на ставите и има подхранващ ставите ефект. Helix Оригинал съдържа естествен екстракт от босвелия, който спомага за поддържане на ставния комфорт, и екстракт от корен на куркума, помагащ за облегчаване на възпалителната болка и болката в мускулите и ставите. Позвънете сега на 02-437-2277 и поръчайте Helix Оригинал или ни посетете онлайн на helixoriginal.bg. Ще получите дозата за едномесечен прием на достъпната цена от 39,90. Правилно чухте! Натурални ефективни капсули за цял месец само за 39,90. Спрете да живеете с дискомфорт в ставите и